Първо искам да благодаря на организаторите за това, че отново ни събират заедно, трета поредна година, за да видим какво може да измисли нашата колективна интелигентност. Защото няма значение кой идва от сектори като бизнес, образование, наука. Това, което е важно, е да съберем нашето знание, нашия опит и заедно, колективно да дефинираме това, което е най-важно за България днес. Понеже Гергана ме попита кои са приоритетите, може би за първи път ще поставя въпроса по такъв начин. Защо приоритетите за първата година на това управление или година и половина бяха правосъдна реформа, Шенген, еврозона, Организация за икономическо сътрудничество? Отговорът е ясен. Това е защото, ако ние решим тези проблеми, ние създаваме базата, върху която да изградим един по-добър и устойчив живот. Така че във вашето лого, аз освен колективния разум, освен устойчивото бъдеще, бих добавил и едно по-добро бъдеще. Защото в края на краищата това е ролята на политиците, да осигурят условията, така че хората да живеят по-добре. Но през последните 10 години, с всичко, което направихме, не можахме да решим няколко от базовите проблеми. Да си оправим правосъдната система, така че тя да почне да работи добре, хората да знаят, че ако някой наруши законите, ще бъде наказан и обратното, ако спазва правилата, той ще бъде възнаграден от средата, в която живее. И от друга страна не можахме да се интегрираме в европейските институции и международните институции, а това не ни дава възможност да се развием като държава. И затова в този първи период съвсем естествено приоритетите бяха заложени като тези, по които трябваше да наваксваме, защото без тях няма как да продължим напред. Съвсем накратко, напредъка по всеки един от тези приоритети до момента е забележително добър. Аз така съм възпитан, докато не стане крайния резултат, докато не се получи, да не казваме да, стана. Но и по отношение на Шенген, и по отношение на еврозоната, и по отношение на преговорите за Организацията за икономическо сътрудничество, по отношение на интегрирането в европейските институции, в ООН, включително с избора на представител в Съвета за правата на човека, България здраво стъпва на тази основа, на която през следващата година вече може да постави ясно другите приоритети, които хората много по-лесно ще разберат. А това са приоритетите как да живеем по-добре в България. Образование, здравеопазване, научни изследвания и иновации. Ние говорим за тях, но някак си те се появяват на парче. Как да оправим сега образованието? Как да оправим връзката между наука и иновации? А смисъла на всичко това е ние да живеем по-добре в България. И все повече през следващите месеци това ще бъде темата, по която ние ще се обединяваме и ще търсим нашия колективен разум, така че да подредим цялата мозайка, целия пъзел за това през следващите години, как България да стане едно от най-добрите места за живеене в Европа. Казвам го напълно убедено, че това е възможно, напълно убедено, че това трябва да бъде задачата на всяко едно правителство, защото това е работа на политиците. И това е наша обща задача. Така че срещата днес я виждам като възможност да ви чуем, казвам ясно, чувам ви за трета поредна година и ще продължавам да ви чувам, защото това усилие е общо на бизнеса, на учените, на хората, които се занимават с образование и на политиците, които трябва да реализират в действие това, което сме дефинирали като общи задачи с колективния ни разум. Сега, връщайки се обратно към въпроса, който постави Пламен. Какви са ни приоритетите?
Казвали сме ги толкова пъти, че в момента, във всеки един от секторите, че аз днеска не бих искал да добавя нещо различно. В енергетиката очевидно трябва да развием възобновяемите източници, но без да изпускаме по никакъв начин наличието на базови мощности и затова развиваме ядрената енергетика, затова имаме договори с Westinghouse за два реактора, тръгваме да ги реализираме. Това е план за развитие на България през следващите поне 20 години. По отношение на образованието, връзката с бизнеса, професионалните гимназии, във всеки един регион на страната, така че да знаем, че когато тези деца влезат в професионалните гимназии и излезат, бизнесът от другата страна вече ги очаква, участвал е в образованието, създал е материалната среда, която ги е подготвила в тези гимназии, така че след това бизнесът очаква подготвените специалисти, в чиято подготовка той самия е участвал. Във висшето образование бих казал, че има известен застой, казвам го, през последната година, но амбицията отново да се върнем на въпроса за това как повишаваме качеството, как решаваме регионалните проблеми, защото без развито висше образование регионите няма как да се развиват. Връзката с бизнеса, все проблеми, които сме казвали, но през последната година, пак казвам, има застой, защото не се намери политическа воля, политически кураж, големите реформи да бъдат реализирани. Имаме ги, ще ги стартираме отново. По отношение на здравеопазването, профилактиката, дигитализацията, изсветляване на бизнеса, защото проблемите, които виждаме с електронните рецепти днес, не са технически проблеми. Да, има технически проблеми, но основният проблем е как изсветляваме бизнеса, примерно на износа на лекарства, където се сблъскват лобита, как решаваме кой изписва крайното лекарство, което трябва да излезе от аптеката, така че да знаем, че това е възможно най-доброто за пациента, но без да даваме излишни средства от държавата, от здравната каса. Това е сблъсък, който ще намери решение и по който в момента работим. Лекарите, медицинските специалисти, без добри условия за тях, естествено няма как да имаме добро здравеопазване. Така че това ще бъде приоритет, топ приоритет през следващата година, за да знаем, че лекарите не просто остават в България, а искат да работят в България, защото имат приветлива среда, в която могат да се развиват. Това е голямата задача по отношение на лекарите и на медицинските специалисти. Бързата помощ по въздуха следващата година ще бъде реализирана. Разбира се, в началото сигурно ще има трудности, но няма да се отказваме, това е ясно. Така че енергетика, образование, здравеопазване, те са на дневния ред и ще бъдат през следващата година, включително и в бюджета, за който в момента вече говорим много активно.